медитация, която може да бъде наречена новото начало. И аз искам сега да я направим и може би тя да зададе така тона на всичко, което от тук нататък искаме да ни се случи. Може да затворите очи. Седнете така, че да почувствате земята. Изправете гръбначния стълб без усилие. Защото искаме отново да влезем в това съприкосновение с духа. Дори за някой това да е само концепция. Аз искам просто да го усетите като мисъл дори. За някой може да е състояние, може да го почувствате. Останете се, оставете се да бъдете обхванати от този дух. Когато ние сме в духа, ние можем да приемам себе си такива, каквито сме. Отпуснете вашето тяло. И дори да е само в рамките на тези 10 минути, докато правим тази медитация, опитайте се в рамките на това време, поне, да приемете себе си. Да приемете това, което се е случило във вашия живот до тук. Поемате въздух и виждате дали вътрешно може просто да се съгласите. За някой ще е по-лесно, за други по-трудно. Просто виждате докъде може да стигнете. Приемаме нашата майка. Даваме място в сърцето си. Приемаме и нашия баща. И му даваме място в сърцето си. Приемаме обстоятелствата, които са ги срещнали или които са ги разделили. Поемаме въздух и приемаме. Приемаме начина, по който те са се обичали. Приемаме начина, по който са ни обичали. Приемаме начина, по който ние сме обичали други. Приемаме доброто заедно с трудното, защото те принадлежат към нашия живот. И искам да усетите какво е въздействието на това движение във вашето тяло. Докъде ето ви е възможно? Променя ли се нещо във вашето тяло? Какво се случва? Има ли нещо, което тежи или е по-леко? Приемаме всички, които принадлежат на нашето семейство. Особено онези, които може да са били изключени. Дори и онези, които по някакъв начин може да са навредили. Те може да не са свързани кръвно с нашето семейство, но да са променили съдбата на нашето семейство. Даваме им място в сърцето си също. Тоест, приемаме и жертвите, и извършителите. Дишаме и си спомняме за тях.
Насочете се към това, което по принцип ви е трудно да приемете. Всеки за себе си може да има теми. Те може да са за лични взаимоотношения, може да са за обществени теми. Насочете вниманието си за момент към това, което ви е трудно да приемете. И вижте дали може да му предоставите пространство вътре във вас. Това означава тази тема да присъства, този човек просто да бъде там. Нищо не е необходимо да се случва. Не е необходимо да го харесвате, да го обичате, да го оправдавате или да се борите срещу него. Просто вижте дали може да му дадете място. И какво? Това е като едно вътрешно разширяване. Вие се разширявате, за да има пространство. Това е движението на духа. Дава място за всички такива, каквито са, за всичко такова, каквото е. И след това, свързвайки се с този дух, който дава пространство, ние се оставяме да бъдем обхванати от едно творческо движение. Този дух не е статичен. Той не е просто поема и се съгласява, както до сега казахме. Той също така се и придвижва, но на базата на съгласяването. Тоест усещаме себе си движени от нещо по-голямо, което иска ние да отидем в някаква посока. Дайте си простор на вашето въображение в момента да видите каква е посоката, в която това движение иска да ви задейства. То може да е да се обърнете и да погледнете към нещо изцяло ново. Може да ви посочва един конкретен път. Може всъщност да ви предостави някакво ново вътрешно пространство. Вие ще видите, тук е абстрактно това, което описвам. Вашата представа ще ви предостави. Какво е следващото движение за вас, когато приемете и се съгласите и дадете място? Какво се случва във вашата душа? Каква е следващата стъпка? Какво иска от вас този творчески дух? Отвъд нашите осъждения, отвъд нашите страхове, отвъд ограниченията, с които ние се борим. И има едно творческо движение, което иска да ни поведе напред. Дори да не знаете точно каква е посоката, вижте какво се поражда във вашата душа в този момент. Думите не могат лесно да опишат това състояние. Вие оставате свързани с нещо, което е по-голямо от нас. Ние приемаме, съгласяваме се и сме на разположение. И тогава се поражда едно ново творческо движение. И както и преди сме казвали мислено или на глас, вие казвате: ти водиш, аз следвам. Нека новото да се прояви чрез мен. Нека аз да имам силите,
за да се отделя. И ще го направя от любов и с любов. И в чест на онези, които са дошли преди мен. Мислено си представете, че правите една стъпка към това новото. Усетете какво се случва във вашето тяло. Може да поемете по-дълбок въздух и постепенно да се върнете обратно.